Не се налага да се вземат мерки за ограничаване на минаването и престоя на тежкотоварни автомобили в село Борисово. Това каза кмета на населеното място Иван Михов във връзка с оплакването от преминаването на тировете в района на стадиона. Според него камионите не пречат на никого, тъй като терена се ползва само за престой, който може да трае със седмици. През това време тежкотоварните автомобили не се движат, категоричен бе кмета. До сега съм получавал оплакване от две лица. Мотивират се, че през тяхната улица преминават тежкотоварни автомобили. Знам за проблема. Автомобилите паркират, но никога не са били натоварени с продукция, която разнасят. Ползват ги просто като един вид, като един вид паркинг. Два от автомобилите са биват паркирани, постоянно се паркират до стадиона. А другия автомобил, който също е така тежкотоварен, той е паркиран на улица Кирил и Методи. Там живее момчето, което всъщност работи и отговаря за него. Мое мнение е, че те не създават кой знае какви проблеми, понеже след приключване на транспорта, който извършват, паркират ги и след за определено време, може би 15-20 дни през зимния сезон, дори не работят. Седят постоянно паркирани и аз мисля, че те не създават никакви проблеми, камо ли пък да нарушават пътната настилка. Вярно, че са по-тежки, но те преминават веднъж или два пъти на седмица. Така че аз мисля, че те не създават проблеми на пътната настилка. Нито пък на гражданите. От близо 5 години вече се използва пътя ни за преминаване на тежки товарни коли от 40 тона. И при това положение улицата се руши, къщите пострадват също. И аз ви казах, че никой не е душманин на тези хора да си парят хляба, но това тук не е автостопанство. Не отговаря на никакви изисквания, нито на охрана, нито на противопожарни изисквания и така нататък. Също така колите минават през нощта с доста голяма скорост. Тресат се къщите. Казах ви, че тази къща е доста стабилна, след като къща тресе се и получава вибрации, това означава, че тя рано или късно ще пострада. Но още веднъж искам да кажа и на собствениците на тази фирма, че това тук не е място за паркиране. Това не е автостопанство. Това е жилищен район, в който трябва да се спазват изискванията за почивка и за труд на хората. Нека да се намерят на друго място, бетонирана площадка с всичките изисквания, с които да отговарят на нормите на автомобилното стопанство. Мое мнение е, че не е необходимо да се ограничава престоя на въпросните автомобили. По отношение на състоянието на улиците, за които се твърди, че се разбиват от камионите, той заяви, че дупките са отпреди тировите да започнат да минават оттам. В населените места навсякъде са разбити пътища, те просто не са изкърпвани, презаливани, може би от преди 25-30 години. Така че не само те улици, по които се движат тези камиони прословути, пътя е разбит. Цялата улична мрежа в населеното място е в едно и също състояние, така че аз мисля, че не е проблем. По думите на кмета на Борисово, тази година се предвижда частично закърпване на дупките по улиците в населеното място.